Защо ви хора ме безпокоите? Махнете се! Аз бързам, много съм зает! Претъкам шик от слънчеви лъчи, да шивам този подвал свят, да! Да вие той! Аз да се присмивам, както някога той ми се присмя. Живота е така, един скърби, а друг му се присмива. Не идва смърт и казва кротко: млък. И аз умрях веднъж, но то бе отдавна. В чашата ми сипаха отрова не другари, а приятели добри. Аз паднах мъртъв, ням и вцепенен. А те притворно заредаха как исках аз да скоча изведнъж и да им откапя носовете. Не си рекох, не. Нека имат носовета да миришат, когато гният да се задушат. А знаете ли, къде трупа ми скриха? В Африка пустинна. А една хиена ме подуши и изрови. Хиена беше моя благодетел. Поиска тя бедрото ми да схруска, но аз си дадох моето сърце. Отровена от него тя умря. Човек е такъв. На добрината със зло отплаща. Разправят бил той земен корен на прекрасен цвят. Разцъфнал горе в небесата. Не вярвайте, измама е това. Човекът сам е цвят, но коренът му фала черен никне. Това научих от един мъдрец. Но той бе луд. Умря от глад горкия. Да бе обрал света. А знаете ли на човешка реч какво е песента на Пътпадъка? Тя означава бягай от жени. Жените тъй смукват нас мъжете, както моретата реките. Ясно е защо, за да ги погълнат. Женското животно е красиво. По-коварно от отрова, която в чашата си златна усите ни мами. Аз пих от теб измамлива любов и капчица от теб по-сладка е от пълното с отрова от жад море. А виждали ли сте морето вие, как урагана го люле? Виждали ли сте как урагана, как се ляк с вила, с светкавици в ръка? Виждали ли сте ураган, като се ляк с вила, от светкавици в ръка? Озрели плодът и пада от дървото. И ти, земя, озряй, падай! Сгромоли се. Не паднеш ли, до утре ще те чакам. Тогава сам ще те пробия до средата и сам ще те натъпча с барут и сам ще те подпаля. Да се пръснеш на прах в тези небеса и аз ще бъда отмъстен така.